Ето една добра оферта. Лодка за захранка с бонус чантата му. Ето как изглежда тази лодка. Така, включваме лодката. Държаме долното копче за ляв кош. Затваряме го, отваряме втори път. Затваряме. Заден кош. Затваряме. Така. Тестваме моторите. Напред. Назад. Отваряме. Затваряме. Моторите напред. Назад. Това е. Само сега супер добрата оферта 199 евро, лодка с GPS.